Авторитети, авторитети. Студио Видео Асванови. Фамилия Терминатория. Фамилия Барибачкатория. Кой колеста да си позорале? Кой колеста да си попарвале? Ленгере ромя златонца си перде. Ленгере човек обърта на Ишуже. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Тик-ток, тарген от тик-ток. Тик-ток, тарген от тик-ток. Тик-ток, тарген от тик-ток. Тик-ток, тарген от тик-ток. Фамилия Терминатория. Фамилия Барибачкатория. Кой колеста да си позорале? Аман. Кой колеста да си попарвале? Ленгере ромя златонца си перде. Ленгере човек обърта на Ишуже. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Думен си е топ-топ, кире на шок-шок от тик-ток. Тик-ток, тарген от тик-ток. Тик-ток, тарген от тик-ток. Айде, буре! Fesat bakmayın.
TikTok, target on TikTok, TikTok.
злато, диаманти, всичко ще ти купя аз. Ще ограбя всички банки, само да си моя ти, ти, той. Ама това си яка, ой, като бях искава, мисля, че е любов от порода рядка. Рожден ден, happy birthday to you, милионер зелено и всички екстри. Happy birthday, regede degede dakta, regede degede dakta. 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 Studio Video Osmanovic.